части от страната усъмнаха с нежна покривка. Над 900 машини обработват републиканските пътища в районите за снеговалеж. Всички пътни артерии са добре почистени и проходими при зимни условия. Преваляване от сняг има в западна и северна България в областите София, Плевен, Ловеч, Габрово, Велико Търново. За всички превозни средства е ограничено движението през най-високия проход у нас – Троянския. А поради ураганен вятър и силни снеговалежи пътят от град Кърън и село Дунавци към Шипка е затворен. На някои места снежната покривка достигна 35-40 см, а в Ловешка област снегът е най-много, до 70 см. Освен снегът, в 14 области е обявен жълт код заради силен вятър. Той въжи за да областите Кюстендилска, Благоевградска, Кърджалийска, Хасковска, Ямбулска, Бургаска, Сливенска, Търговишка, Русенска, Разградска, Шуменска, Силистренска, Добричка и Варненска. За останалите части от страната е обявен зелен код.